Световната шампионка Ванеса Ферари на земя. Румънките са прословути с тяхната концентрация и невероятен стил. Избаса е опитна състезателка, която не би допуснала именно разконцентриране след това. Двойно чукахара бяхме. Това е двойно салто назад с обръщане 720 градуса. Ето Цукахара, двойно задно свито превъртане с обръщане 360 градуса. Каква лекота го изпълнява, седно си се разхожда по квадрата. Обърна внимание на хореографията, много изчистени движения, но тя е единствената, може би единствената гимнастичка, която има 5 серии. Изпълнява 5 диагонала, 3 винта, обръщане 1080 градуса. Слави се с огромна точност, винт и половина, предно тегното. Мисля, че си спести винт в второто салто на сложно въртене. Невероятно е. Споменем, че тя дойде в България миналата година, участва в шоуто на Данчо Йовчев. Така уважи шоуто, беше поканена и игра с почти пълна трудност. Тази тъмна зала, да, в която беше шоуто. В НДК нямаше подходящо осветление. Залата е за друго, не за състезание, но показва съчетанието си в пълната им цялост, като трудност. Невероятно е за този малък кръст, който има доста